Документалната фотоизложба на Фондация Памет, осъществена съвместно с Българска национална филмотека, отразява творчески моменти от 7 от филмите на автора, сред които Мъжки времена и Изпит козият рог. Тук са включени и има снимки на създателите на филмите. Това са режисьорите, това е Методи Андонов, това е, разбира се, Геогеров, това са операторите Димо Коларов. Т.е. имена в българското кино, които заслужават да бъдат така споменавани. И разбира се, тази изложба, тя е на голяма степен и в тяхна памет. Това, което е важно, е, разбира се, и присъствието на големите, изключителните наши актриси и актьори. Васил Михайлов, Антон Горчев, Катя Паскалева, Дадов, Невена Коканова. С филмите на Хайтов започват да се променят стандартите, начина на снимане на кино. Те са знакови преди всичко с разказите за комуникацията между хората и природата и историите за човешката душевност. Примерно, разказа Ибрям Али. По него е направен Края на песента. Разказа започва мъж и половина, като ти кажат, той я беше. Ако че беше разбойник. Алака и песента му надви. Песента му надви, да. Всъщност, в крайна сметка, герой, главният герой, той така го убива го песента, макар че песента остава в крайна сметка, но тя го издава. И баща ми това го обяснява в едно интервю. Той казва, че един така го влече го любовта, друг песента, трети и трето. Т.е. всеки си има някаква страст, която или може да го затрие, или може да го въздигне. Изложбата представя и оригиналните плакати от филмите на Хайтов. От утре с вход свободен от 19 часа в Дом Борис Христов ще бъдат излъчени филмите «Изпит», «Гола съвест» и «Дърво без корен».